Причината за гневът на реформаторите е отрицателният вот на АБВ от вчера. Настоятелно очакваме от представителя на нашите партньори от АБВ в изпълнителната власт, вицепремиера Калфин, ясна позиция по конституционните промени, от която ще зависи и нашето доверие към него като член на кабинет. От пропадналото гласуване отсъстваха двама депутати от управляващата коалиция. Димитър Делчев от реформаторите, който е в Хелзинки на годишната среща на парламентарната асамблея на ОССЕ, и Емил Димитров от патриотите, който вчера бил на зъболекар. Въпросът е за това кой как е преценил приоритетите, защото заседанията на комисията, самите вие знаете, са насрочени от преди 3 седмици. Те са качени на сайта на интернет. Реформаторите и правосъдният министър отидоха на крака при БСП, за да търсят подкрепа за промените в Конституцията, които все пак ще влязат в зала, но са им нужни 160 гласа подкрепа. Социалистите обаче ги отрязаха категорично. Трябва да насочим своето внимание от сега към законови промени, които да дадат резултати. Смятаме, че там дори се държа по-голям потенциал, отколкото в предложените изменения на Конституцията. Правосъдният министър Христо Иванов за пореден път заяви готовност да подаде оставка, ако съдебната реформа не мине. Категорично отрече да е търсена сделка с БСП на принципа подкрепа за Конституцията срещу Майя Манолова, омбудсман. Според министъра, червеното острие трябва да остане в парламента. Вчера те до така степени нямаха доверие да не би да постъпи по съвест, че пратиха друг да изчете становището на БСП. Госпожа Манолова седеше до господин Стоилов като дете на родителска среща. Ако видите как трудно се дигна ръката да изпълни партийната дисциплина, това мисля, че ще ви каже напълно ясно, че тук не става дума за сделка. Самата Манолова не отрича, че е имала предложение за поста. За сега обаче не е сондирала за политическа подкрепа. Да, бих обмислила такова предложение. Гражданите имат нужда от защита, от активна, енергична защита. Правила съм го многократно. Междувременно депутатът от Българския демократичен център Светлин Танчев разкри пред сайта на Канал 3, че правосъдният министър Христо Иванов обикаля страните членки на шенгенското пространство и ги вербува да сложат прът в колелата на България по пътя към Шенген, докато не бъдат гласувани промените в Конституцията.